Kategorie C. H-O-E. Kategorie C. H-O-E. Kategorie C. H-O-E. Kategorie C. Wir scheißen drauf, was andere sagen. Wir bleiben, wie wir sind. Denn Fußball ist Fußball und Politik bleibt Politik. Nur der Bessere gewinnt. Wenn die Schlacht beginnt, der Bessere gewinnt. Weißt du, wer wir sind? Der Bessere gewinnt. Wenn die Schlacht beginnt, wird der Bessere gewinnt. Weißt du? Почнаха блъскат, да ритат, в това смисъл думата да блъскат и ритат, да ударят с юмруци, с столове, с седалките, където се казва, и казах, някои седалки бяха в главата от разстояние. Употребявахте ли сила? Удряхте ли ги в фото? Това, което употребявахме, бяха щитовете, за да удържим феновете, да предпазим да ни смъчкат нас. Scheiße drauf, was andere sagen, wir bleiben wie wir sind. Denn Fußball ist Fußball und Politik bleibt Politik. Nur der Bessere gewinnt. Wenn die Schlacht beginnt, nur der Bessere gewinnt. Weißt du, wer wir sind? Има ли отвръщане на удара след матч? Дали от страна на полицаи? И ударихме след матча, не излизали вече стройки, почнаха да ми бият без причина с палка. Всъщност, какви са обвиненията? Псуване и хвърляне на седалки. Ама това, че съм псувал е вярно, обаче за седалките. Първото, което бях много нависоко. Не съм участвал без рейд. Както е, с бой това и докараха до тук. Горе ни биха още. И така, държаха и докъсат още. Обвиниха в всички възможни футболни престъпления. Миля ми делото сега. И какво? Оправдаха, бе. Към 17:30 пристигна екип на бърза помощ, тъй като един от задържаните е припаднал. След прегледа той е отказал да бъде откаран в Пирогов. Прегледани бяха още 3 задържаните с оплаквания. Разпитите на задържаните продължават и в момента. Ясно, че всичко това, което става по тема, около гледат нашите деца. И ако държавата не реагира адекватно, ако не се даде един категоричен отпор, ние на нашите деца ще показваме с всяка събота, че престъпността е ненаказуема и се рада на аплодисменти. Weißt du, wer wir sind?